Здравейте, аз съм Наталия и днес ще направя видео, което посвещавам на всички учители, които искат работата им да бъде качествена, държат на това, което правят и искат да се развиват като учители, тъй като имаме нови технологии в днешно време, можем да ги използваме. Ще ви покажа по какви възможни начини. Може да се анимира на PowerPoint, може да се правят уроци за нови знания, може да се правят като този тип, който сега ще ви покажа, уроци, които са с цел обобщение на някакъв раздел или нещо, което е важно. Могат да се правят задачи с помощи, видеото, което ви показах вече. Но да разгледаме това. След това ще ви покажа как може да си направите такова. Тук съм включила заглавие, окислително-редукционни процеси. Ако ни е необходимо опътване, правим такова. Ако не ни е необходимо, ако ще го ползваме само ние, не е задължително. Всичкото това нещо е с хипервръзки. Първата ни води до въпроса какво е ОРП, където сме дали определенията. Дали сме един пример, обсъждаме го с ученици. Имаме бутон за обратно към менюто. Отиваме към задача 1, разглеждаме, обсъждаме, четем задачата и виждаме решението. Имаме обратно към задачи. Задача 2, даваме решението, след като вече обсъдваме и така. Това е всъщност тази презентация, която исках да ви покажа. Сега ще ви покажа как може да си направим такава. Първо е добре да проектираме как ще ни изглежда цялата презентация. За учебни цели като цяло е хубаво да избираме светъл фон и да пишем с тъмни букви. Да речем, аз ще избера ето това и тук трябва да си сложа заглавие. Слагам си заглавие, да речем, пиша отново ОРП. В следващия слайд, ако трябва, тук слагаме някакво опътване, ако не, можем да си го оформим като празна страница. С вмъкване и Smart Art можете да си изберете опция за меню, като има списък, има циклични, съставен, въобще голям избор има, пирамидални, картини и така. Ако искате в зависимост от това какво искате да покажете, в случая тук с иерархия, подходящо в някои часове по химия, ако искате да класифицирате нещо определено. Аз харесвам цикличните, както в моята презентация се видя, и затова ще избера една такава. Тук отгоре можете да си променяте цветовете. Да речем, аз искам да е някакъв нюанс на лилавото. Ето такъв, например. Можете да избирате 3D вариант. Ето с този бутон можете да видите какво има. Много интересни има. Аз ще си избера ето това. И ето тук мога да кажа, че това не ми трябва. И с бутон Delete или изрежи, например, мога да махна едното бутонче. И ето тук, променяйки си първо шрифта, за да ми стигне мястото, пиша, например, какво е ОРП. Въпрос. На второто слагам задача. Естествено, пак трябва да си променя шрифта. Задача 1. Тук задача 2. Тук задача 3. Така.
И да речем, че това ми представлява менюто. Тук ще сложа определението. Да речем тук има определение за ОРП. И отивам ето тук, маркирам целият текст, натискам хипервръзка и се появява ето това меню, където мога да сложа други документи, мога да си избера откъде да ги взема, мога да сложа в интернет някаква страница и искам в същия документ да си сложа, натискам си слайд 3. Окей. Нов слайд, който ще ми е ето такъв, да речем. Само че ето така. Новия слайд ще ми е с задача 1. Следващия ще ми е решение на задача 1. Задача 1. И сега отивам в менюто отново, натискам върху задача 1 с десен бутон, намирам хипервръзка и искам това да ми води към слайд 4. В слайд 5 ми е решението. Хубаво е във всеки слайд да имате бутон назад към меню. Как се прави това? Вмъквате фигура, която е хубава. Аз използвам стрелки, не че е задължително. Например, е такава стрелка. Давам десен бутон в нея, редактиране на текст. Избирам си съответно шрифта и големината, която му устройва и пиша обратно. Голямо, доста. Стрелката ми е твърде малка. Обратно към меню или към начало или към съдържание. Като напишем съдържание, тук някъде трябва да си напишем и съдържание. Ето тук, например. Така, ето я стрелката. Така я местим. Тук можем да променяме размера. Като натиснем вътре, маркираме целият текст и правим хипервръзка към слайд 2, който ни е съдържанието. И така, понеже можем тази връзка да я копираме, ние го правим, само че си променяме единствено хипервръзката, ако е необходимо. Тъй като тук от задача 1 и от определението ни е необходима една и съща връзка, но да речем тук може да ни потрябва, освен тази, може да ни потрябва и такава, която е обратно към задачата, тъй като хубаво имаме решение, но в случай, че някой не си спомня какво се е изисквало и така нататък, обратно към задача. Трябва да можем да се върнем винаги. И сега маркираме цялото нещо, отново десен бутон, редактиране на връзка и на нас ни трябва слайд 4, който ни е всъщност задачата. Ето. Така, и какво се получи в крайна сметка? Ето го заглавието, ето ни съдържанието, имаме какво е ОРП, определение, можем да се върнем обратно към съдържание, задача 1, изчитаме, можем да се върнем обратно към съдържание, ако не ни трябва, натискаме за следващ слайд и се показва решението, където имаме обратен бутон към съдържанието и към задачата. Ето към съдържанието и към задачата. Това беше, което исках да ви покажа. Ако има нещо, което
искате да видите как става, може да ми пишете в коментарите. Ще направя видео в отговор на това. На въпросите ви, на коментарите. Благодаря за вниманието. Надявам се да съм била полезна.